А наши отбор къде? Ето ги. Шампиони! Левски! Левски! И само Левски, само Левски, само Левски шампион! Браво, Тара! Много си добър! Но... Наградите ще бъдат връчени от вице-европейски шампион в борба по класическа борба Торено Менчев от господин Пламен Наков. Дава думата за приветствие към участниците, зрителите, господин Торено Менчев. Благодаря. Много се радвам, че